Процедурата по събиране на стволови клетки от кръв на пъпна връв е много актуална тема в последните месеци и години. Нашата болница, Свети Лазар, специализирана болница по акушерство и гинекология, разполага с банка за съхранение на такива клетки. Имаме удоволствието да работим в една банка, която е напълно съвременно оборудвана и разполага с всичките възможности, които изисква тази процедура. Събирането на клетките става след прерязването на пъпната връв, независимо от начина, по който се осъществява раждането. Специалният сет, в който те се събират, се обработва веднага. Тази обработка се осъществява на територията на болницата, където се намира банката за обработка. След събирането на стволовите клетки се пристъпва към обработката, която продължава около 4-5 часа и се осъществява на територията на болницата в специално оборудваната за това лаборатория. Тук се съхраняват замразените в крайна сметка стволови клетки и винаги могат да бъдат предоставени на семействата, които се нуждаят от приложението им. Обработката на клетките се придружава от една солидна документация, която представлява допълнителна осигуровка както за нашите пациенти, така и за нас. Пациентите предварително са консултирани обикновено с нашия екип, знаят процедурата, познават подробностите, които касаят юридическото оформяне на документи и са подготвени за манипулацията предварително. Събирането на стволови клетки е процес, който е с безспорно доказана полза за пациентите. Много от семействата прибягват до тази възможност, без да имат предварително регистрирани заболявания в семейството, просто като застраховка срещу бъдещи такива. Имаме семейства, които се възползват от тази възможност поради факта, че има болен член на семейството, болно дете. Няколко от тези наши пациенти са взели клетките си и са ги използвали, приложили са ги извън България за трансплантация на другото дете. Надяваме се, че нашите професионални грижи и умения са били от полза както на семействата, които са ги използвали, така биха били достатъчна гаранция за следващите, които ще използват тези клетки. Заповядайте. Това е нашата лаборатория, в която обработваме клетките. След като вече сме изброили клетките, направили сме кръвната група на събраното количество клетки, предстои да извършим първата част от обработката, която включва центрофугиране, след това отделяне и концентриране на клетките, които ще бъдат замразени. Изследването на жизнеността на клетките е много важно, защото от степента на тази жизненост зависи до каква степен сме се справили добре на първия етап от обработката на клетките. Обикновено при здраво бебе, доносена бременност и без наличие на предварителни заболявания, жизнеността на клетките е 100%. Жизнените и здрави клетки изглеждат като малки бисерчета, малки перлички. Тези, които не са живи и с нарушена цялост на мембраната, поемат от багрилото, с което се изследва виталитета и са отцветени в тъмно, плътно синьо. 100% виталитет. Обаче има значение и броя клетки. А когато тези клетки са предназначени за приложение при злокачествени кръвни заболявания, има значение един показател, наречен процентно съдържание на CD34 позитивни клетки.
Допълнително замразяваме и плазма от бебето, пак с цел тя да бъде изследвана повторно, ако това се налага. След като клетките се обработят, те се прехвърлят в специални сакове за замразяване. От всеки пациент се замразява паралелно една малка епроветка, клетки, които са предназначени при необходимост от съвместяване на клетките, допълнително изследване, както и микробиологично такова изследване, което гарантира, че обработката на клетките е стерилна. Всеки сак е етикетиран с имената на пациентката, датата, на която е родено детето и количеството, което е замразено вътре в един от саковете. Всеки сак се замразява заедно с тези допълнителни наконечничета, които след това се прехвърлят в индивидуална алуминиева касета и така клетките, максимално защитени от технически и температурни нарушения, се запазват възможно най-дълго време. Тоест практически вечност. Когато не се нарушава условията на съхранение, тогава степента на жизненост на клетките се очаква да бъде непроменена, независимо от годините, през които те са съхранявани. Като сме избрали предварително програмата, едновременно се замразяват саковете, както и епроветката, предназначена за осъществяване на пробата за съвместимост. И така програмата продължава около 2 часа и след това клетките се преместват в съда за съхранение. Замразените сакове са прехвърлени в алуминиеви касети, които след това се съхраняват в съд с течен азот на много ниска температура. Всеки отделен сак в отделна алуминиева касета е разположен на отделна рамка. Всеки контейнер, в който се съхраняват замразените вече клетки в среда на течен азот при минус 196 градуса, е свързан със собствен съд за захранване, който съдържа течен азот под налягане. Всеки от тези съдове е свързан с алармена инсталация, така че когато нивото вътре падне или пък надхвърли зададеното максимално допустимо ниво, тази алармена инсталация сигнализира както тук вътре в лабораторията, така и на етажа на рецепцията. Тоест, цели се максимално преосигуряване с цел всякакви технически неизправности да бъдат максимално бързо коригирани. Това са досиетата на пациентите, разделени по години, отделни цветове. Всеки пациент има собствено досие. Освен на електронен и на хартиен носител, досието включва копия от договора, информирано съгласие, всички направени предварителни изследвания, всички направени в момента на замразяването изследвания, кръвна картина, кръвна група на бебето, копия от листа за замразяване, който съпътства всяко замразяване, протокол за замразяването и допълнителните документи, които съпътстват процеса на раждане. В смисъл, данни за бебето при раждането, данни за майката при раждането. Понякога досиетата са по-обемисти, отколкото и се попълват по-дълго време, отколкото трае самото замразяване. Събирането, обработката и съхранението на стволови клетки от кръвна пъпна връв се предшества от сключване на договор между пациентите и болница Свети Лазар, чиято собственост са лабораторията и банката за съхранение. Договор е изготвен от юридическа кантора на базата на съществуващото законодателство в България и на някои клаузи от европейското такова.
Договорът се сключва в 2 екземпляра, като един екземпляр остава у пациентите, а другия у болницата и се съпътства от подписване на информирано съгласие. Това е процедура, която задължително предшества манипулацията и е съпроводена съответно с плащането на тази услуга, която се предоставя. Документите са изготвени от юридическа кантора, която дълго време е правила проучване, за да изготви такъв документ, който да накара нашите пациенти да се чувстват достатъчно сигурни, ако срока на съхранение е по-продължителен от посочения в договора. Допълнителна възможност за сключване на анекс кара пациентите да бъдат винаги сигурни, че дори да пропуснат времето за плащане на годишните си такси или да пресрочат по някакъв начин този фиксиран от договора период, могат да бъдат сигурни, че тези клетки ще бъдат запазени при подходящите условия и винаги да им бъдат предоставени там, където е необходимо, във вида, в който се съхраняват от нашата банка.